Babota. Máte nieno. Pojnáľu silné, dotyčené. Ние сме по 20-ка. Ужасно тежко, жега. Е, отзад се вижда Къзбеги. Ето и е Къзбегито. И това е. Я стигнем, я. Завършва ден първи. Изкачихме се точно на 3000. Не можахме да изкачиме Къзбек. Сехме го за малко под 24 часа. До хижата не можахме да стигнем, някакъв ледник се е разтопил. Не си носим лодката, какво да правя? Его е отзад Къзбеги. Така, тук има още някакви палатки. Ето и Роската тука, е направил качамака, ядеме, палатката е отзад. Абе, всичко е то кижица, някакви върхове. Да, покажи, дигни я. Имаме... Дейви тук ще умеси питката. Брашно и вода, без мая. Сега замесихме на... в тендерата и... И това е. Все по-близо вече сме до върха. Утре е денят. Утре е денят. Сглавно. Роска, кажи къде се намираме. Хижа Бетлеме. Много изчерпателно. На 3600. Сега ще бъркаме манджата. Е, го е върха отзад. Сега ще хапнем малко. И... Качамаче. Утре ще атакуваме. Днеска направихме малко аклиматизация. Аз много малко. Но колкото толкова. Времето, водата стабилна. Намираме се в базовия лагер. Кашкавал е на лице. За цените ли? Имаме кашкавал, чамак,
и нищо друго. Това е. Малко под върха, но най-трудната част те първо предстои. Малтин гайда отпред. Аз съм по средата. Роската е отзад. Там още някакви върхове. Е, там пред нас има други.